Здравейте, YouTube! Днес играем аз, Иванчо 988. Съжалявам, че сме Стивита. Просто моят скин нещо ми бъгна и сега Стиви. В Mad Gamblet на Bed Wars. Ето мия. Айде, жълтите. Зелените тогава. Зелените бързо. Човек бързо в зелените, че жълтите се претовариха. Сега още някаква маймуна да влезе и става 20 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 9. Честит Великден. От мен да мине. Има някакъв 2005. О, то мап, спомниш ли си го? Тук грифам отзаде. Аз тук много обичам да грифам отзаде. На мен този мап ми е един от любимите. Добре, ако искаш отивай към центъра, ако искаш отивай към мапа. Абе! Съжалявам, че съм Стиви в момента. Ето мия. Може да не сте го знали. Знали. Момиченце. Да, първи, втори най-много. Да, първи ще сме. Не, втори сме. Един вече е там. А, не. О, тук да, много голд. Ама тук е обикновен. Е, тук има скрито за голд. Има скрито за голд, дано да знаеш. Аз тук що се сетих, защото... Просто се сетих. Обикновено. Ако това сега даде голд, ще е много полезно. Ама като не гледам, не дава много. Даде! Ей, едно голд ми трябваше. Аре бе! Ние от кой отбор сме бе? Бе! То ми разказа играта. Бягай! Зелените, нали? Бягай! Боже, мързе! Да много оцелем. Щеркави! Какво легло? Какви ти 5 лева? Те ни разказаха играта. Научи. Добре, червените, че са тъпи много, ама... Човек, че червените са тъпи ужасно много, ама... Не всеки път са тъпи. От време на време... Често! Да, така. Тунистите, защо по-вашата тунистите? На мен ми трябва едно голд и отивам за едно голд. Гангстери! Гангстер тъп! Гангстер! Взех 4! Имам 5 голд, ще ти дам едно назаем. После ще ми го върнеш, като се макснем. Иване, давам ти 5 голд. Къде си? Идвам! Ти едно голд. Хайде, изчезваме.
Аре, бе, изчезваме. Нали ти спасих живота, радвай се. Изфарми се най-накрая. Имам залък втори. Сега някакъв жълтак. Аре, бе, жълтят. Кой ни щупи леглото, бе? Са те, бе, кой ни щупи леглото? Трябваше да го заградим, Иване. Трябва да преценяваме повече. Дял да го вземе. Айде сега да даде едно голд, бе. Да даде едно голд, да го вземе. Даде голд. Имам залък Макс. Вече. И ми остава едно голд за една стрела. Имам залък Макс. Аз имам залък Макс и един жълт беше отгоре ми. Иване, бягам! Грифай пътя! Грифайте пътя! Що от някакъв жълтак идва? Според теб що? Айде, грифай го, бе, робе! Не на тебе. Най-накрая някакъв безстрашният. Мале, той отиде да го убие и го уби, бе. Пати роба. Какъв е то, бе? Той отиде да го убие и го уби. На мен ми трябва айрон. Победа! Това беше от мен Иванчо 988. До нови игри в madgamble.net.